Бог на пане в момент. Дези Куйто, Бродан, Майка Болгария, не бъдат забравени. Такиви като кмета на Панагилище никога не ще бъдат в сърцата и душите на всички българи. Тези, които казаха, че не е имало турско робство в нашата родина, тези избитяри, рано или късно ще си получат заслуженото. Ще бъдат жестоко наказани. Такива, като кмета на Панагилище, посочиха, че всичките неща, които говорят относно турското робство, от тези избитяри са лъжи. Лъжи, с които искат да ни налъжат, за да могат да управляват нашата страна и да я продадат на турците. Ние трябва да защитим родината си. България над всичко. НАТО! Вън!